Като имаме предвид рисковете и заплахите пред военната сигурност на Алианса, приемам това като една необходима стъпка. Още повече, вие знаете, че на национално ниво ние вече заявихме, че 2,5% е необходимото усилие, което нашата страна като военни разходи трябва да направи, за да вървим едновременно и модернизацията, и да се реши въпроса с некомплекта в въоръжените ни сили. Така че господин Тръмп в първия мандат има огромна заслуга да имаме 2%, това, което почти НАТО го постигна. Отделни страни мисля, че тази година ще достигна 2%. Сега 2,4% мисля, че е постижимо и е необходимо. Искам да отбележа по отношение на въпроса, който повдигна министър на отбраната, некомплекта в армията. Решението, което взе 50-то Народно събрание на 16 април за повишаване на заплатите на военнослужащите, започна да дава своя ефект и се усеща на последните конкурси, които се провеждат за набиране на военнослужащи. Надявам се, че депутатите ще изпълнят своя ангажимент и то ще влезе в сила от следващата година, за да наистина да решим и да адресираме адекватно този критичен момент в изграждането на отбранителните способности.